Здравейте, драги зрители! Намирам се във вилна зона Сливен към отбивката за село Сотире. И сега тук ще се изкефя надолу. Приятно скивотене! Хайде! За първи път съм тук. Не знам къде отивам. Да. Не. Да видим тук. Как ще не тук? Тук гледам минават каруци, коли. Сега обратно. Дън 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 дън.
Да. Добър ден. Малко се обърках. Хубавичко тук. Аха. Питах се къде се намирам. Да. Тук съм карал. Thank you.
Gocku, gocku, wodno ochłażdżony. Hej, śledzi. Dobry.
Ik denk dat ik weer aan het wachten.